Пред тебе нормално ли е да не мога да намеря адекватен апартамент на под 1500 евро квадрат? Можеш, видите, една обява на 260 евро квадрат. Ама това е Белградчик. И не е апартамент, това е къща, която се разпада. Еми за тия пари толкова. А защо е толкова скъпо? Не е скъпо. Добре, защо цените са това, което са? Пазарна икономика. Дай по-конкретно, Мишко. Какво по-конкретно? Защо сега е по-трудно да се купи жилище, отколкото им е било на нашите? Е по-трудно, просто преди се е работило един цял живот за жилище. Сега искаш и апартамент, и да обиколиш 19-20 държави, и да си всяка седмица на бар, и най-новите дрежки. Няма как да стане. Еми искам много ясно. Поред мен цените са високи, защото някои хора се вкарват нелегалните пари в недвижимо имущество. И защото има богати хора, които също нямат какво друго да правят с парите си. Това до някъде е вярно, но то се спада към глобалната причина, която, както казах, е доста проста. Пазарна икономика. А това, че брокерите надуват цените, надута ти е главата. Как ще ги надуят, ако няма кой да купи? Ще си говорим пак като мина една година, откакто сме с еврото. Мишок ценяш да оскуби джоба на нормалния български гражданин. Ще си говорим, да, малумник, който си мисли, че този свят му е длъжен за нещо.